Ако трябва да продавам, ще разцепам. Защото там пипам и няма да си отварям и да барам пакета за нимавки по кашета. Ще ме бъркат само физиономите на бледи мамени синчета. Ако трябва да пресмета какви пари ще правя, няма се налага да работя. За момента нямам кофти, кармата за контрабанда, за да оцелявам. Топки трябва да пръчи, имам правна преценка. Ако продавам, ще съм шефа. Копалета са готови на всичко да продават. Датската оферта, тук ваят под монета. Не издържали са за сделката с мене, искат мазната десетка. Трябва яко да натегам, да ги карам да се редат на опашка за награда. Това е цялата система, с моите хора правим какво си искаме на тази сцена и зад нея и се пазим от ченгета. Ама бе, ако не стане план А, това ми е план Б. Ама бе, ако не стане план А, това ми е план Б. Ама бе, ако не стане план А, това ми е план Б. Ако не влагат на куплета, ще мога и слушам какво говорят, ама първо трябва ми хванат интереса, не да лафат за прогреса. Който няма да се хванат, сякаш хванали са Бога им зачепят. Трябва яко да натегам, да ги карам да си лега, защото слаби се не стават, много яки се въвнета. Ме наживо за плахари, дето лафат, че се стега тематичат на място, сякаш не бягаш на пътека. Много ясно, че разцепвам всеки битове, защото е лесно ли така го правят и изглежда не повтарям шепотета. За всеки случай, защото явно им е прекалено сложно да зацепят. Не съм ли ти в топ 10, значи трябва ти подредба, дето да е адекватна спрямо наши терапета. Дето цепът ме не казват нищо, силата ми удар всеки периметър, сякаш аз съм падаща комета. Ама бе, ако не стане план А, това ми е план Б. Ама бе, ако не стане план А, това ми е план Б. Ама бе, ако не стане план А, това ми е план Б. Шапката банарка уфлажи, тряпка от стогата гаражи. По адресите към е грамажи, кръста на врата ме пази. Не е никак цен се асепае, но е голос да ме разтепае. Няма биткоин, само кеш правим, не на мене тебе ти е ред бае. План А ми е план Б, ти си драл джам докато припаднеш. Схемата нема ни шантне, ще те палнем утре до пладне. Значи нема ниско да падне, бате, ти не си релевантен. Лунатик, джит към жита плик, откакто ще ми е батен. Обичам ще ги не мраза, боли ме фара, с психопати си дроби ме мара. Без това ме пари пожара, идваме дълги, обърнеме бара. На коляло добрата ми беше као, не веднъж и след ръбъл съм играл. Не веднъж и на върха съм горял, никога лесно, но винаги цял. Къс пряк порчове рани, брато, обратно в играта за месец кило. Мърши, казах било, под било, носи преврати, погроми капо. Уличен мръсен жаргон, рецидивисен синдром, със зъбиловия патрон. Време ги стик по шаблон, не ми се прави на тон. Ходиме гробаре, викам копай, се замотула да гаже, после бием попай. В чашата сироп или бомбай, бъде си го правя като скомбай. Ако трябва да съм в места, ще ти стане много тесно, бата няма да ги песта. Преш път, не мерзи на жеста, трупо е по полата към кеска. Тук сме да правим преврати, здрави ги правим цъкати. Главата, турбата, батаци, сленга да сече калаци. Ако трябва да съм в места, ще ти стане много тесно, бата няма да ги песта. Преш път, не мерзи на жеста, трупо е по полата към кеска. Шапката пана към флажи, трап хаус тока в гаражи. Полотежи цъкаме гармажи, кръста на врата ме пази. Не ми викат сенсея сенпай, на гърла за дълва вера стендбай. Няма биткоин, само кеш прайм, не на мен, на тебе ти е ред май.